На 12 и 13 януари се състояха премиерните постановки на операта «Дон Паскуале» под режисурата на професор Светозар Донев. С комичната опера на Гаетано Доницети, първият ни оперен театър стартира календарната 2019 година. Предвидени са 5 спектакъла, а заглавието ще бъде част от програмата на фестивала «Опера в парка», който отбелязва своята 10-та годишнина. В солистичния състав са включени артистите от Корея Джонг Хеок Сео и Сеон Кьонг Ева Джонг, ученици от майсторския клас на примата Райна Кабайванска, редом с утвърдените певци Георги Султанов, Диана Василева, Николай Петров, Илия Илиев, Хрисимир Дамянов. Диригент на спектакъла е маестро Жорж Димитров. Операта «Дон Паскуале» е изиграна за първи път на 4 януари 1843 година в Париж и от тогава до днес се радва на огромен зрителски интерес. Първата постановка в България през 1932 година в Софийската опера. «Дон Паскуале» е определен от критиката като една от най-ценните комични опери на Доницетти в историята на музиката и на жанра опера буфа. Творба, чиято музика композитора създава само за 8 дни и чрез нея прави публиката съпричастна на предлагания от сюжета възел от комични ситуации и истории за предателства и всичко това в името на любовта. Билети за премиерните спектакли на Дон Паскуале могат да се закупят на касата на операта на улица Врабча 1, както и на касите на EasyPay в цялата страна, в мрежата на Eventim.bg и в интернет на адрес operasofia.bg. Вижте какво каза режисьора, професор Светозар Донев, по повод премиерата на Дон Паскуале. Дон Паскуале беше да усмея Дон Паскуале. Този възрастен, закостенял богаташ, който смята, че може да се ожени за едно малко момиче, просто егоизъм и да развали любовта на двама млади хора. Цялата ми всичките ми усилия бяха в тази сатира на Дон Паскуале. Сега са толкова години промених възда си за операта Дон Паскуале и смятам, че любовта трябва да победи. Тоест младите на днеска и новина трябва да победят в своята борба да осъществят връзката си, любовта си. Може би възрастта ме е променила, защото сега аз вярвам повече в любовта. На мен даже ми е мъчно за Дон Паскуале, че така го усмива Доницети. Междувременно Доницети сам си е написал либретото на Дон Паскуале и за 8 дена пише тази гениална музика. За 8 дена. Даже ми напомня една такава история за Силуски връстар. Дали има Силуски връстар на Пензио, писана за 29 дена и по същото либрето Русини пише за 21 дена. Когато питат Русини, какво мислите за другия силунски връстар, за Пайзел? Той казва, това е един много мързлив композитор. Защото за 29 дена. А нашия Доницети за 8 дена е написал. Така че любовта не като чувство, като емоция, като влюбен въздиша емоция, чувство. Любовта като борба, любовта като действие. Кое е всъщност любовта? Едно действие на сцената. Любовта е действие. Този, който обича, той се грижи за другия, той се бори за щастието на двамата. И тази взаимна връзка поражда голямата любов. Затова аз съм заедно с художничката Нела Стоянова. Решихме да направим едно гигантско сърце на сцената. Върху това гигантско сърце си играе. Всичките мизансцени имат символичен характер. Разположението на артистите върху това сърце говорят за нашите идеи, говорят за тази моя концепция за любовта и за борбата за любовта. И във всяка картина това сърце се променя. Той веднъж се отваря повече, когато Норина мечтае, гледайки, четейки и бил роман за бъдещата си любов. То съвсем се отваря, когато Дон Паскуале пък иска да се ожени за Норина. И то съвсем пък става на парчета, когато се ожени и тя му да един шемар и разбира се, те си отмъщават. Тия парчета от сърцето в другите картини пак се събират
за да завършат победоносно като началото. Пак сърцето е цялостно, барите се събират, завършват с едно щастие операта. Така че в тази метафора декоративна се крие и нашия основен замисъл. Мой, на художничката и артисти, които също участват в това. Дон Паскуале, ако погледнете да видите, например, има едно френско списание Опера Интернационал, където публикуват редовно първите 10 опери, които най-много публиката обича и посещава. Тук не става дума за спортна класификация, не става дума за най-хубавата опера, за най-обичаните опери от публиката, най-посещаваните. Вътре е Силвърски Бръснар, Травиата, Карна, вътре и Дон Паскуале неизменно в тези 10 опери. Надявам се и публиката в София, публиката на Софийската опера да усили това. Аз първо и най-вече искам да благодаря на академик Пламен Карталов, че ме покани да поставя тази опера. Благодаря му, че с нея се чества моя рожден ден, който вече мина 85 години. Какво да ви кажа? Не вярвам, че съм на колко години. Предвеждах си пак скоро до мен. Щел ми това. Наистина съм на толкова години. Да, то се речи, че съм на 80. Не. Даже вече наближава 86. Благодаря на колектива на Софийската опера, защото това е един от моите домове. Много години съм работил тук. Денонощно съм работил, обичал съм този театър, този колектив. Имал съм страхотни преживявания и като режисьор, и като директор, и като човек. Това е един от моите домове. Три са моите професионални домове. Това е Софийската опера, Музикалният театър и Музикалната академия. Сега аз съм пенсионер и не съм в нито един от тези три домове. Но благодарение на господин Карталов, аз се върнах и преживях много хубави моменти, защото репетициите вече от 2 месеца вървят. И премиерите са две в събота и в неделя. Два различни състава са. И в събота, и в неделя. Мисля, че на вас ви е раздадено и програмите, и в